за. Амин. И на изборите трябва да. Амин. Не е случайно това. Там ли искате да се? Не, не, не. Трябва да се върши. Трябва да се върши. Трябва да се върши. Трябва да се върши. Защото ми е трудно да се върши, като вземем места. Добре. Видях ли сега, че тук е има, не? Там има. Всички са сериозни, не само един. Никато вовчите как се знаят. Ама вовчите не сте най-сериозните, така че... Така съм слушал, разбираш ли? Напротив. Сега, поред на нещата, най-напред... Ето ви пълномощното. Значи, регистрираме първо какво? Партия на зелените, листа. Точно така. Ето ми лична карта, да сверите, че това съм аз. Партия на зелените, листа. От листата до мене. Пълномощно на лице. Лично пълномощение. Представлява партията. Добре. Сега това, при мен ще остане ли копия ще е само? Аз ще ви дам копия. Добре. Може да гледате. Само ви дам. Не, няма ли от период регистрацията? Може имате копия от регистрацията, но ще ви дам още едно. Не, можно първи път. Не, да, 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 ще, ще ви дам още едно. Добре, добре, добре. Само да вземем оригинала. Пълномощно го видяхме. Благодаря. Дори си имате още едно удостоверение, което си го имате тук в регистрацията. Там папка на зелените ще погледне, че има да ви допълнение. Партия на зелените ще ви кажа само. Партия на зелените също. Добре. Ето ви е листата. Общински съветници. Умножение. Така. Дали е само това? Политическа партия. Партия на зелените. Партия на зелените. Точно така. И по-практичната карта. Така. Само да погледнем. Да.
Аз ще го обявим и официално на до края на месеца, когато открием предизборната кампания. Там официално ще обявим кандидата за кмет, който ще подкрепим в Благоев град. Това не е тайна, вече се знае между хората, но официалното нещо е по-добре. Това ще е кандидат за кмет, който ще подкрепим, Атанас Камбитов от партия на Зелените. И не за друго, защото той беше солидарен с нас през целия период тези 4 години. През многобройните подписки, десетки подписки на граждани на община Благоевград, ние с наши предложения до Общински съвет, естествено и до кмета Камбитов, направихме така, че да помогнем на много хора, естествено и да изпълним наши обещания от предишния мандат. А те се случиха, това са много междублокови пространства, беха облагородени и да не говорим, дето бяха разкалени, бяха оправени. Естествено, детски площадки по наши инициативи имаше и по наши подписки от граждани. И мисля, че ще продължим за следващия мандат по същия начин. Като основната нашето предизборно обещание, така да се нарече, защото ние, естествено, че трябва да обещаеш, но трябва да изпълниш. Ще бъде създаването на екоинспекция, която е много полезна, ще бъде за гражданите на Благоевград. Екоинспекцията, знаете, нали, много бъркат с екополиция, няма връзка, екоинспекцията е съвсем различно нещо и хората могат да си направят труда да го проверят, но накратко бих казал, че това са екоинспектори са нужни на Благоевград и време е да има такава дирекция в община Благоевград, която да се грижи инспекторите, да се грижат за спокойствието на гражданите, за да следят за кучета, дори домашни любимци, които не само безстопанствени кучета, домашни любимци, които са без наморници. Да не говорим, че хората си режат дървата и въглищите се прибират на тротуара и след това го остават така. Трябва някой да контролира тези процеси. Същевременно зелените площи също са важни елементи за нас от нашата кампания. Не на последно място, а освен от всичко това, ние също ще сме основния, дори сме основния, дори на помагаме с големи усилия с наши екоорганизации и от партията, създаването на депото, което вече е в ход. Това е много важен въпрос за нашия град, защото ако не се създаде това депо, просто битовите отпадъци става голям проблем за гражданите в Благоевград и основното е, че трябва да се повишават цените. Ние не искаме това за домакинството и за бизнеса. Ако не може да се намали, поне да не се увеличи. Това са основните неща, които са. Чухме основните акценти, всъщност, които сочихте. Вие първи регистрирахте листата, вие сте водач, нали, листата на партия на Зелените. Разкажете ни нещо за другите лица в... Да, регистрирахме първи, не напразно избрахме, дори трябваше с това да започнем. Регистрирахме първи, избрахме този ден. Ние сме готови с листата. Защо? Защото нашата листа е подредена. В нашата листа са хора, които виждате зад мен са хората. Това са хора, които са доказали в живота, млади хора, но в същия момент с много опит. Хора, които са инженери, са завършили образование и които са познати в обществото. Хора, които са помагали през целия период хора от община Благоевград и сега ще продължат да го помагат вече по друг начин, с повече усилия, след като са вече в Благоевградски съвет, естествено, в което не се съмнявам. Затова ние не препълваме листата, ние гледаме реално нещата и оценяваме какво трябва да се случи от тук нататък. Заедно с тях ще се надяваме да успеем, в което не се съмнявам. А този уникален ден, вяра, надежда, любов, ще ни донесе, ние тръгваме с вяра, с надежда, естествено и с любов към хората община Благоевград. И не направя на последно място, искам да кажа, че негативизма в хората е много голям и се надяваме все повече позитивно да се гледат на нещата, да загърбиме злобата и зависта, а да гледаме напред и да си помагаме всеки с който, с каквото може. Благодаря ви.